се включи добре от резервната скамейка. Да видим дали ще го направи и днес. Той ще бъде една от опциите, които да променят положението за състава на Крумовград. Сега обаче Данила Сприля има възможност да се разпише и го прави 3 на 1 за ЦСКА. А играчите на Нестор Ел Маестро правят много голяма крачка към трите точки в днешния двубой. Още веднъж как се стигна до положението. Тук Данила Сприля добре продължи към Назон. Той още за своя съотборник. Ето как двама от играчите, които се появиха от резервната скамейка за Нестор Ел Маестро в атака, комбинираха помежду си, за да се стигне и до третия гол в полза на ЦСКА.